Здравейте, мили деца! Добре дошли в днешният урок по български език. Днес съм ви подготвила един пъзел. Пъзелът е от 3 части. И подсказвам. В този пъзел е скрита буква, която вече с вас сме изучавали. Нашата приятелка Ема ще ви задава въпроси. С всеки един верен отговор, вие ще отключвате част от пъзела. Готови ли сте да чуем първият въпрос? Здравейте, деца! Аз се казвам Ема. Моят първи въпрос към вас е: звук М сонорен съгласен или гласен е? Сега, кой ще каже звук М, гласен или сонорен съгласен е? Точно така, звук М е сонорен съгласен. И с това отключихте вашият първи елемент от пъзела. Продължаваме натам с вторият въпрос. Чудесно се справихте с първият въпрос. А готови ли сте за следващият? С какъв цвят отбелязваме сонорните звуци? Кой от вас ще каже в какъв цвят оцветяваме съгласните звукове, в червен или в син? Кой каза червен? Я помислете добре. Точно така, в син цвят. И отключихте втората част от пъзела. Хайде, още един въпрос. Аплодисменти, аплодисменти! Справихте се отлично и с вторият въпрос. Готови ли сте за последният трети? Хайде, слушайте внимателно. В кой ред пишем малките ръкописни букви? А, М, Н, Е. В широкия ред или в тесният ред? И деца, в кой ред се пишат тези букви? Точно така, в тесният ред. Браво на вас! Отключихте и последният елемент. И в този пъзел, коя буква е скрита? Коя буква се образува? Кой ще каже? Точно така, това е буква Н. И понеже се справихте много добре с първата игра, съм ви подготвила още една игра. В тази игра ще видите балони. Тези балони ще летят високо-високо в небето. А вашата задача е да кажете в кой балон коя буква се намира и да назовете звукът на тази буква. Готови ли сте за първият балон? В този балон имаме буква. Точно така, тук имаме буква А. А звукът на тази буква е правилно. А. Кой ще каже този балон в какъв цвят е? Да, деца, този балон е жълт на цвят. Готови за следващият балон? В този балон имаме буква. Правилно, буква Н. И звукът на буква Н е чудесно! В какъв цвят е балонът? Правилно, в червен. Следващото балонче, колко е голямо! Коя буква се намира в този балон? Да, деца, това е буква М. А звукът на тази буква е? Хайде всички заедно да кажем на 3. Едно, две, три. Чудесно! А цветът на балона какъв цвят е? Точно така. Син. Следващото балонче, което лети е... Какво е на цвят? Зелено. И в него се намира буква. Правилно, буква Е. Звукът на буква Е, кой ще каже какъв е? Как звучи? Чудесно! Е. И последният балон. Тази буква, деца, все още не сме я изучавали, но аз съм сигурна, че много от вас я познават. Кой каза О? Да, точно така. Това е буква О. И звукът на тази буква е
О, чудесно! Днес с вас ще се запознаем с звук и буква О. За целта вземете вашите тетрадки азбучно приключение от А до Я и отворете тази тетрадка на страница 12. Казахме, че ще се запознаем с звук и буква О. На екрана пред вас или във вашите тетрадки виждате главна печатна буква О и малка печатна буква О. В главна печатна буква О имаме няколко изображения. Колко на брой са те? Кой ще каже? Точно така, те са 4 на брой. Първото изображение при червената точка е изображение на... Правилно, това е охлюв. Хайде заедно да кажем охлюв на 3. 1, 2, 3. Охлюв. В думата охлюв имаме ли звук О? Имаме. Точно така. Преминаваме смело към второто изображение при червената точка. Това е изображение на... Правилно, това е изображение на око. В думата око имаме ли звук О? Правилно. А колко пъти имаме този звук? Колко пъти го чуваме? Око. Правилно, 2 пъти. Третото изображение е изображение на... Така, птица е това, но по-точно каква птица е? Лети високо в небето, яде месо, живее в планинските части. И това е... Правилно, орел. Орел. В думата орел имаме ли звук и буква О? Правилно. Имаме. Това е първият звук от думата. И последното изображение при червената точка е изображение на... Расте на дърво, има твърда черупка и в тази черупка има нещо скрито, което прилича на мозък, така е нагънато. Какво е това? Започва с буква О. Орех! Браво! В думата орех имаме ли звуко? Казахме да, че има звуко. Хайде заедно на 3 да повторим думата орех. 1, 2, 3. Орех. Хайде още веднъж. Орех. Чудесно. Буква О, освен печатна, може да бъде и ръкописна. Главна ръкописна и малка ръкописна буква О. Звукът на тази буква е гласен звук. Когато го произнасяме, нашата уста е широко отворена, както е отворена устата на оперната певица. Хайде нека заедно да кажем звук О на 3. 1, 2, 3. О! Хайде сега, когато го изговорим втори път, забележете, вашата уста широко отворена ли е или е притворена? Хайде, 1, 2, 3. О! Широко отворена ли е устата ви? Да, деца, широко отворена е. Затова казваме, че звук О е още широка гласна. И гласните се осветяваха с червен цвят. Браво на вас! Справихте се отлично. Бяхте много активни и внимателни. Вие ми показахте, че бяхте много внимателни, но хайде нека това сега да го проверим с едно упражнение. Във вашите тетрадки на страница 12 ще направим първо упражнение. Какво се иска от нас в това упражнение? Трябва да открием цветята с главна и малка печатна буква О и да ги отцветим. В какъв цвят може да си вземете молив, фломастер по ваше желание?
а може да използвате няколко различни цвята, за да отцветите цветята, в които имаме малка и главна печатна буква О. И нашата приятелка, пчеличката Майя, днес е дошла при нас за помощ, защото в тяхното училище все още не са взели някои от буквите, а тя трябва да кацне само на тези цветя, в които има малка и главна печатна буква О, защото само от тези цветя може да събере прашец, с който след това те да направят медец. Готови ли сте да помогнем на Майя? Майя отива на първото цвете. Кажете на Майя, може ли да събере от това цвете прашец? Имаме ли тук буква О? Нямаме. Значи Майя отлита на другото цвете. А от това цвете може ли да се събере прашец за медец? Не може. Защо? Коя е тази буква в това цвете? Кой ще каже? Точно така, това е буква Н. Майя отлита на следващото цвете. А тук имаме ли буква О? Може ли Майя да събере прашец от това цвете? Правилно! Тук имаме буква О. Хайде, деца, спрете видеото, изберете си фломастер или молив по ваше желание, отцветете цветето както на вас ви хареса, старайте се да е красиво. След като сте готови, пуснете видеото, за да може да продължим по-нататък заедно. Готови ли сте? Хайде, Майя отлита на следващото цвете. В това цвете имаме ли малка или главна печатна буква О? Точно така, имаме. Значи Майя може да кацне и да събере прашец от това цвете. Спрете видеото, отцветете красиво вашето цвете и нека да продължим заедно натам, когато сте готови. Майя отлита на следващото цвете. Може ли от тук да събере прашец? Имаме ли в това цвете буква О? Нямаме, правилно. А коя е тази буква в това цвете? Точно така, тук имаме главна и малка печатна буква Н. Майя отлита на следващото цвете. А в това цвете имаме ли малка или главна печатна буква О? Правилно! Имаме главна печатна буква О. Значи, Майя може да събере прашец от това цвете. Спрете видеото, отцветете красиво вашето цвете и след това пуснете видеото, когато сте готови, за да продължим заедно по-натам. Майя отлита на следващото цвете. В това цвете имаме ли буква О? Нямаме. Майя лети и отива на другото цвете. А в това цвете имаме ли буква О? Нямаме нито малка, нито главна печатна буква О. Майя каца на следващото цвете. А тук, в това цвете, имаме ли главна или малка печатна буква О? Точно така. Имаме. Затова Майя може да събере медец, прашец за медец от това цвете. Хайде, деца, спрете видеото, отцветете красиво вашето цвете и когато сте готови, пуснете видеото, за да продължим по-нататък. Майя отлита на следващото цвете. Тук имаме ли буква О? Правилно! И тук имаме буква О. Значи Майя може да събере прашец и от това цвете. Браво, деца! Спрете видеото, отцветете красиво вашето цвете и когато сте готови, пуснете видеото. Майя отлита на следващото последно цвете. Може ли Майя да събере прашец от това цвете? Не може, а защо? Коя е тази буква в това цвете? Правилно,
Това е буква Н. Чудесно се справихте, деца, и с първо упражнение. Работите толкова добре, че няма как да не продължим по-натам с второ упражнение. Във второ упражнение трябва да отсветим мястото на буква О в думите с червен цвят. Защо в червен? Кой ще каже? Точно така. Защото звукът на тази буква е гласен. Нека да започнем с изображенията. Колко изображения имаме? Кой ще каже? Чудесно! Изображенията са 3. Първото изображение е изображение на котка, а второто изображение какво е? В него слагаме плодове или зеленчуци, ако си наберем от градината, а на Лазаров ден лазерките събират яйчица и кукли. Какво е това? Точно така, това е кошница. А в последното изображение какво виждаме? Това е дърво. Чудесна работа! Нека с вас да определим в думата котка колко букви имаме. Погледнете под думата, имате квадратчета. Подсказвам. Колкото квадратчета имаме, толкова букви има в тази дума. Хайде сега, колко са буквите в думата котка? Правилно, 5 букви са. 5 букви. Кой ще ги назове тези букви? Точно така. К, О, Т, К, А. А какви са звуковете на тези букви? Хайде заедно да го направим. Първи звук. К, О, Ц, К, А. Котка. И къде се намира буква О в тази дума? Правилно, това е втората буква от думата. Чудесно! Преминаваме към думата кошница. Колко букви има в думата кошница? Чудесно, деца! Прави сте! Имаме 7 букви. Хайде, кой ще каже всички букви от тази дума? Правилно! К, О, Ш, Н, И, Ц, А. А хайде да кажем кои са звуковете на тези букви. Следете червената точка. К, О, Ш, Н, И, Ц, А. Къде се намира буква О в думата кошница? Правилно, отново е втора подред в тази дума. И последната дума е думата дърво. Колко букви имаме в тази дума? Чудесно! Верен отговор. Имаме 5 букви. Кой сега ще каже кои са тези букви в тази дума? Да, имаме Д, Ъ, Р, В, О. Хайде да изговорим звуковете на тези букви. Д, Ъ, Р, В, О. Къде се намира буква О в тази дума? Правилно. Последната буква. 5-та буква. Чудесно! Отлична работа! Справяте се много добре с откриването на буква О и с определянето на звуците. А сега, в трето упражнение от вашите тетрадки, трябва да разделим думите на срички. За целта ще използваме метода на сгънатото юмруче под брадичката. Припомням, за тези от вас, които не са гледали, поставяме юмручето под брадичката, близко, и изговаряме съответната дума, която имаме. И колкото пъти брадичката докосне юмручето, толкова срички имаме. Хайде, нека да започнем с изображенията. Колко на брой са те? Кой ще каже? Правилно! Да, имаме 3 изображения. Първото изображение е изображение на
Точно така, изображение на охлюв. Второто изображение на точно така орех. И последното, трето, това е изображение на чудесно око. Хайде сега да изговорим заедно думата охлюв. На 3. 1, 2, 3. Охлюв. Охлюв. Чудесно. Колко букви имаме в тази дума? Кой ще каже? Правилно, имаме 5 букви. Хайде поставете юмручето под брадичката и отново изговорете думата. Колкото пъти брадичката докосне юмручето, толкова срички имаме. Готови ли сте? На 3. 1, 2, 3. Охлюв. Хайде още веднъж. Охлюв. Колко срички имаме? Правилно. Имаме 2 срички. Ох. Люв. Браво на вас! Трудно ли е? Не. Продължаваме с втората дума. Орех. Колко букви имаме в тази дума? Чудесно! Имаме 4 букви. Хайде сега с вас да определим колко срички има в тази дума. Орех. Колкото пъти брадичката докосне юмручето, толкова срички имаме. Готови ли сте? На 3. 1, 2, 3. Орех. Хайде още веднъж. Орех. Брадичката докосва юмручето 2 пъти. Значи имаме колко срички? 2. О. Рех. Браво, деца! И последната дума е думата око. Колко букви имаме в тази дума? Имаме 3 букви. Хайде да видим, а колко срички имаме. Поставяме юмручето под брадичката и на 3 изговаряме думата. 1, 2, 3. Око. Хайде още веднъж. Око. Колко пъти брадичката докосна юмручето? Точно така, 2 пъти. Значи колко срички имаме? 2. Ко. Отбележете и вие във вашите тетрадки. Справихте се чудесно! Справихте се много добре с всички упражнения. Бяхте много внимателни и много активни. Знаете, че нашата азбука се състои от 30 букви. Първата буква е А, а последната е Я. А къде се намира буква О в тази азбука? Буква О, деца, е 15-та буква. Намира се след буква Н и преди буква П. Надявам се, това видео ви е било полезно. И не само, че се надявам това видео да ви е било полезно, но се надявам също и да сте се забавлявали с игрите. Днес с вас научихме и се запознахме с звук и буква О. Вие може да намирате буквата в думите, а също така и да определяте звуците. Знаете и как да разделяте думите на срички. Гордея се с вас. Надявам се да се видим и в следващото видео, където ще се научим как да изписваме малка и главна ръкописна буква О. До скоро!